риболов с даунрингер. Тук леко даваме първо пейзажа, обекта и ето го нашия сонар. Сонара на слънчето се вижда линията от гюлето на даунрингера. 32 фута и е страта. И след това даваме самия даунрингер и пръчката горе, линията е леко. Пръчката трябва да е увита. И тук е нашия даунрингер. Пак сонара. Ето линията на дъното. И сега няма риби. Едната линия на дъното, другата линия е нашето гюле. Значи за нашето гюле е 9 метра от 54 фута, но ние го влачим на 32 фута. Тук е 54 фута. За сега няма риби. Ето тук едни, ама те са повърхностни риби. Нас ни трябват риби в дълбочина. Ако има риби в дълбочина, може да се очаква обождане. Но за сега нямаме такива. И ево е нашата пръчка, линията и самия даунрингер. Линията е отпълната правилно. Уреда тук сме на 35 фута. Може малко да пуснем, но когато видим дълбочинни риби. А сега няма дълбочинни риби. А това стоп.